От коя страна? От тук да е, отдолу. Той минава. Той е голям, той дърт. Той е много дърт, то. Гледай какъв черен. Чуга минава. Там е совката пробва. Той е завъртял. Браво, Наташка, браво. Тя е специалистка. Колко пъти лози пасета. Взе отвънка на слънце. Браво, бе. Браво, Наташка. Браво. Браво. Пал в гости ударих, бе, бах него това. Даже и не ми да. Пробил си ушите, не мога да му турим обици малко.